аз съм Алекси. Искам да ви представя най-новия хит за 2026 от Мариан Стайл, Ючека, Лео Меси. Хайде, пускай! Хайде, пускай! Еха, хайде, хайде! Шум на парите, бам, давай не спирай. Шум на парите, бам, давай не спирай. Ей така, хайде всички! Това беше чест да ви представя моя хит. Заради вас го направих. Ако ви хареса, един лайк за мен. Ей така, хайде всички! Това беше чест да ви представя моя хит. Заради вас го направих. Ако ви хареса, един лайк за мен.